Buzz Lightyear. Лели! Дай ме, Сото! Здравейте и добре дошли в днешният епизод на The Forest. Днес ще отидем за ропгъна и случайно по пътя ще открием нещо наистина интересно. Какво ще бъде то обаче, ще разберете след като изгледате видеото. Освен това, пещерата с ропгъна се оказа една от най-трудните. Така че и там ще бъде наистина доста голям купон. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на Sons of the Forest, не забравяйте да изкъртите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А днес по-късно ще бъдем и на живо в стрим канала, линк за който ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Кажи, бас. Навън е зима и замръзвам. Пише ми, че ми е студено. Оп, секунда, батко. Еми ще се изгрея. Аз предлагам да влезем в пещера на топо. Ами май се изпече, направо го захапвам. Чакай малко, защо не сложиш лагерен огън в зданието, което си направил? Защото зданието е от цялото дърво. Е, няма да се вземе да се запали. Така, Верджи, здравей! Ама тя все още бяга, когато ме види с... Аз си спомням Фокса, врато е... Направо я пречука жена. Е, не бе, вече си е добра. Мали има лед в... А не лад? Това какво е? Що има сняг в реката? Защо нямам ръце? Защото си инвалид. Хора, аз да ви разведа из базата, преди да сме тръгнали към поредното пътешествие. Вдигнахме една невероятна ограда. Все още обаче не е завършена. И като си легнахме, заваля сняг. Красота направо. Вдигнахме едноетажна къща, като вторият етаж скоро ще бъде завършен. Освен това, се сдобрихме с Вержито, която, както може да видите, в момента плува в горното езеро. Нямам идея как ни е студено, ама да. Тя си е странна. Абе, брато, стани от снега, бе! Ето нещо, на което ще можем да си правим храната. Като предлагам да го сложим и тука отстрани. Че това няма как да бъде вкарано вътре в къщата. Мале! То ние и съчки няма откъде да вземем, всичко е унищожено. Ще кажем на този да вземе съчки, той ги спонгва от нищото, споко. Нали, чойтър. Така, сега вземи риба. Много ми е чудно защо все още не са се възобновили дърветата при положение, че мина доста време. Ами, сигурно трябва да мине малко повече. Ето тия са се възобновили, примерно. Ето тук. Кой бе, човек, нищо не се. Ето тия тук са се. Тия наистина? Ама... Ние тях бяхме ли ги пипали? Да. Изобщо. Да, даже докато играхме, мисля, че едно се възобнови. Шанса да се възобнови дърво на ден е 10%, нещо такова. И всеки път се увеличава повече и повече. Поне така беше преди, сега не знам. Аз ще събера дървета, докато чакаме куцака да ги сложа в стори шума. Че нямам какво да правя. А, нещо интересно за лопатата. В нея може да разкопаваме гробове. Аз предлагам да закопаем монстъра. Не. Той е толкова дропа вече рибите и те не се виждат дървите снега. А, айде че заваля сняг. Давайте да ходим. Давайте, че пътя не е никак малък. Я не вижу. Я си имам енергийни. Газ! Чакайте ме, идвам. What's happening here? Аз пък имам алкохол. Пи! И това е важно. Тук няма бутни в тази зима. Ох, трябваше да си вземем и други облекла по принципа, ама... С това ми е студено. И на мен е. Типа, седно имаме избор за дрехите, които носим. Да? Е, върджито... Между другото, я чакайте малко. Ще е хубаво да си направим по някоя стреличка, бих казал аз. Аз нямам лук. Аз имам пера. Чакай, аз имам пера. Дай ми малко. Така. А, не, си направя повече стрелички. Молим? Не ми се моли. Прави си стрели, аз съм мелепич. Така. Ти си меле, ама... Имам, давай, имам копие. Добро. Ще го цъкам на копие. Ех, имам само едно перо. Така, айде. Мале, колко път има... А, маймуна вляво на нас някъде. Але! Ох, скарам я къва. Дале, две маймуни! Оу!
На мапа ми показва хеликоптера къде се е разбил. А, да. Той е точно пещера. Не, вода на пещера ще кой беше да го. Да, точно натам сме ние. Let's go. Малко ще трябва да хванем по пътеката, защото ако е в планината, няма мога да го изкачим. А, чакай бе, тук е могут. Прибе, прибе. Къде бе? Ето бе. Ааа. Оп. Плеяри. Ето къде има още една хера. Безобразно много. Не знам ко беше. Принтер. Ето къде има още една дар. А, вие сте изпуснали тук в цветята, също има назад. Не, не ми пука. Крити котики. А, Васе, как палиш флеяровете? 10 бутон. Да. В България за 4 месеца сняг не видяхме за 10 дни в The Forest ни потрупа. Има нещо такова. Аз май няма да доживея и да видя тук. Еми, докато не дойдеш на гости в Дупница няма да видиш наистина. А, Васе, палка! Ето я! Обе! Електрическата палка! Така ли? А! Ето я тук. Мале! Let's go! Съвсем случайно я набарахме. Мале, добре, че гледам аз повече от тебе, защото си некадърен и щахме да изпуснем. Аз съм сляп! Пазете ме тука, пазете ме, че ви се ходи до туалетна. А, как да? 3 hours later. Не мога да повярвам, че не сте ми свалили нито едно хелт. Оп, тук има лутче. Ето го. Оп, аз ще направихме някакво. Така. Е, тук е някой оцелел, няма. О, граната, брат. А, ето умрял човек. Ооо, някаква файбър стрела ми даде и граната. От къде бе? От лута. А, да. Еми, добре. Айде да влизаме добре в пещерата. А, чакай, намерих. Секунда, секунда, само да изпея едно хапче, че съм. Така, айде. Чупим и е, тук, влизаме. Да. Алкохолец, всичко има, батко. Махай се, бе. Ми чакам от това да се намърда вътре, защото си нека дърен. А, моля. Коста, е тук някакво чудовище. Чупи това, чупи последната дъска. А, то верно не си е чупил тази отзад, бали. Вау, от една дъска не може човек да се мушне. Така. Охохохохохо. И тук ли ще ни е студено? Абе, Коста, тук някакъв ръмжи, бе. Може, мога да е прудна. Така, чакайте малко. Совник, код, всичко. Айде, храничка, тук всичко, от юни. Вадим фенерия. А, дрека, чай служа, аз някаква дрека взех най-накрая. Ролекси, ролекси. What? Ух, трябва да видим дрека каква е. Кой има тука? Тя къде е, дали най-вдясно, what? Но това не беше дрека, ми най-вдясно. Дрека беше, пише код, да. Е, код не... Кота не е дреха. Е, как ще не? Не. Кота се използва за конструкция. А ето ви, имам тактика от джакет, бе, ето го. Е, това, да, го, това ти е по принцип якето. Това ти е сток якето. Е, бах, че тъп, това добре, тук няма нищо. Изядох му на тоя главата без диска. Браво, конце. А, че, аз станах кона, аз станах кона цепен така. Тук има въже. Охали. Мале, това е огромно. Монстре! Идват! Как имам плеери. Кво се случва? Нещо да мъжи. Да, много са. Е, го тук долу. О, гбат. Чакай, бе, как? Пускам плеер. Ходят на лед. Пазарът се! Айде, флеер, флеерче! Да, да, то толкова много свети, че направо, не думай! А, какво му удари? Някой ме наръга! Не бях, не бях, аз бях, защото така да го хитна. Ами... Затова да се не заставаш пред мене. Полезни от всичко. Затова да се не заставаш пред мене, елемент. Ето пи има някакви неща. Ето толкова умря. О, мали казвай, че ме наръга хълта! Леле, ще умра! Кот се, давай! Докато ги ръгаме, те не атакуват! Ай, извадете мачетите, ако ги ръгате си, тъпи копия, те са безполезни. Напротив! Брат, напротив, отсака, малко малко бият, взимам мачетите. Брат ни катани, бе, брат. Катаната е истина. А те са много бе... Няма, не. Охо, я малко бекъп. Какъв бекъп, бе, аз му влизам от ляво, от дясно. Не, разколях ги тук, разфасовах ги. Помощ! Е, използвайте си блока. Да, да, да. На един удар се махнете от мене. Да се спасат. О, се жив тоя, бе, уби го. Е, ръгам го. Умря. Ей, то пак са. Давай, давай, отзад. Айде. А, чакай, да ги разрежем. Да ги разрежем. А, но... Да. Ми режете там, фото на барата. Ай, може един, бе, чакайте, бе. Още са. Не, давай. Защо мен ме удари, бе? Аре, бе. Леле, това на нищо не прилича. Чайте да се хилна, че това ме направи на... Режете си, айде, режете брони си! Броничка, аз няма да я слагам! И аз не мисля, че ни трябва да съм.
Между другото, тия хартчета много малко ме хилнаха. Не, просто те хилват с време. Трябва малко да им дадеш да подейства. Минаха 5 минути. Не, защото са те ударили, аз разбрах едно нещо. Ако те ударат, докато се хилваш и ти спира хила. Така. Така че ако си, са те шибнали, а те трябва да се изчееш. Добре, давайте да разбираме какво има в пещерата. Тук има някакви неща под краката ми, не знам какво са. Аз ще замръзвам, бе. Има продължение на там. А. Някакъв пич с бележка. А тя бележки мисля, че трябва да ги съберем всичките. Белема. И ще намерим някакво общо списание. Така. Еми, не знам. Давайте надолу. Чакайте. Още един. Е, тук има път, бе. Ама ела, има един да го убием. Ами ху. Абе, бате, как да махна бележката от ръката ми, махни се. Куц, куц. Давай, Коцио, давай. Айди, ей. Нямам стамина. Уби го, уби го, уби го, уби го. Режим от корема. Не е ли по-добра на демик? Много, но е много по-бавна. Ама ще я ползвам не, защото аз си бях... Давайте надолу. Да ми после бях. Абе, палката е най-кола. Палката не ми харесва нещо. Само ги стъмва, не бие демич. Мале, тук някой се изплю много тежко. А, ето намерих нещо. А, тук е някакъв сам няма. Кръст. Намерих кръст а, тук. А, кръст наистина. Ще правим църква. Е, то с кръст за нещо сигурно са по-добре. Май е за да... Изгониш зли духове или аз не знам за какво. Да, да, това да, е да. Пасмофобия. Аз мисля, че брат... ако, трябва, ако го сложим базата, ще изгоним арабина. Какво капиш? О, верно. Айде. На къде сме? Насам. Оу! Иди до. Венера скоро ще изгасне. Идем, идем. Да, това ползвам за палка, бац. Ама ти не можеш, ха-ха. А, тука горе няма никой. Освен някакъв мъртвец. Какво става тука? Ще... Той ще е с лопатата. Е, не. О-оу. Чува се някакво. Ето тук има някакъв това, как е жив. А, не, не е жив. О-оу! Какво е това, бе? Чакайте, пази се, пази се, пази се, бе, тапанар! Кво тапанар, бе? Гей сега, кой ще стане, гиде. Кво е това, бе? Граната изпедах, бе, толкова така, какво ще с гранатите? Остана, е, това що не са тако! Добре, значи, пали ли готовката преди да я пърлиш? Ами, май не. Браво. Значи такъв случай, знаете ли за какво е време? На той стъкнато ви, бебе май. Пазете се! Лели! Дай си месото! Убихме го, дебели! Между другото имаме C4 тук по тоя. Трябва минем на... Трябва минем насам. Елате! Мама мия! Брат, не мога се шмугна, какво става пъзнат? Изглежда празно за момента. О-о, има изроди. Е, ние не сме стигнали до края, брат. Има много изроди. Чакай, чакай, май, чакай. Е, освен тебе. Махни се, Василия, да мина. Махни се да мина, че ще бутна тебе. Е, махайте, оле-ле. Аз ви казах. Ето тук е много тясно. Тясно е, внимайте да не се ръгате взаимно. Че аз малко така монстра го... Да, махна ми бронята. Аз затова ти казах, не си слагай броня. Аз ще я пазя. Аз сега тия парчета от тия ще си ги запазам, а... Как креже всеки откъдето му падне. Еми, бате, тук пища навсякъде. Брадвата между другото за мен е най-опи, в смисъл най-удобна. Ма сега сега си мозък, като палката и не взима от палката. Ти ли седиш отпред да ни пускаш да минем? Чакай бе, оглеждам. О, изроди! О, въже! Намерих въже! Много изроди! Айде, няма го сто. Оле, то се от тези енчантъците. Помощ! Айде, един го стъмнах. Добре, айде, втория го стъмнах. Някой мен ме стъмна. Помощ! Изрода, дебелия, големия! Аз ще го стъмна, пазете се, пазете се. Давай! Ай, не го оцелих, чакай. Леле, летя! Ай, оцелих го, ето, бой, бой! Утри! Още един път, айде, още един път. Чакай, че и другите се изправят. Маре, бе. Паприкаш! Ай, брат, мисля, много безполезно. О, майната ти, какво беше това, как се изви така? Хъски! Абе, Васи, ма то умря. Чакай малко. А, и аз умрях. Айде. Покойно, аз ще съживя, обаче. Чакай сега, изчакай да пина хапчета и енергийна. Ама, Коца е напред, има изроди, къде си застанал? Не знам, бе, спокойно, чакай малко, варя палката. Как го виждаш, Коца, какво прави? Ела, ела, Васи, ела да го, сега ще го стопирам, ела.
Добре. Айде бързо, че монстра ще умре. А той няма, къде бе, спокойно. Вдигай. При много тук не бъде. Така, да, е, ето го. Убих го, убих го, убих го. А не, не съм го. Чакай да го. Готово, готово. Не. Айде, бой. Изплюси. Брат, аз знаеш, ще умря, защото мога пак взе някаква бележка и не мога да я махна от ръката си говедото. Ох, тъпе, щери са труднички. Не са трудни, тъпите бележки пречат. Пи хапчета мой. Така. И една сурова риба. Тука наистина има бележка. Ма да, аз я взех и не може да се сменя и то, докато си го сменях и ме уби. Я да видим насам какво остава. Тази пещера обаче чакайте, е много дълбока. Чакайте, чакайте, моля. Моля, чакайте. Идвам. Ей, сегичка. Ай, заради това, че ми е студено, стамината не ми е на макс и се дразня. Мале, тука. О-о, коце, електрошок! Електрошок веднага! Къде? Пред мене! Аз не съм, чакай малко, аз ще лутвам. Бате, аре, аз ще взема това. То няма какво да се лутне. Айде, къде шефа, къде шефа? Мърди бе, Василе, само пред мене стоиш! Един да стънва! Пак, пак! Това направо го... А аз го трепна сега с палката директно. Ай, готово, готово. Не, не! Ток! Ари бе, удари го бе! Умря. Ай някой да ме ривани сега, бат, винаги мудра. Тигаме бе, това нещо не е веднага. Изобщо а, виж, се е някакъв... някаква загадка има тука на стената. Чакай, че режа. Да беше оставя малко, аз да си отрежа. Еми, къде има загадка? Ууу! Да. Умрели хора. Общи работници. Тука няма нищо. Ми давайте навътре да влизаме. Ма това виж го, гледай го това е. Тук има нещо странно. Просто е някакъв бос май ни казва, че има. Ми, може. Ще разберем. Ааа, видях за какво говорят май. Ток! Ток! Чакай, мръдни се, мръдни се, мръдни се. Лошият тока, айде. Искам веднага всички да се мръднат. Да се мърдаме. А граната ще хвърля котака. Махни се котце. Васе. Как се активира това? Къде я фърли? Че четири тук хвърли той, не граната. Браво, поцели го. Помощ, тяло, мале тяло на шутам. Айде, гърми. Оле. Чакай, уби ги. Уби ги. Не си ги убил. Ти уби монстра. Стрига мен с граната. Аме, нищо, убих двама. А другите? Помощ, аз съм в глеговището на това. Чакай, Васе, виж, като седят на едно място, гледай сега, гледай сега. Давай, по-бързо! Идват! Не! Моля ти се, помогни ми! Бягай, Васе, бягай! Бягай назад, бягай сега назад! Ама електрошок, моля! Бягай! Уби ги, айде готово. Добре. Въй, маняк! Ама и хъбете си ми гранатите, аз само аз си ги хъбе, защото види... Ама за какво хвърли граната, тя нямаше нужда от граната да ги... Има, как да няма? Ти бяха не... Мене респауна в началото на пещерата, аз път... Е, нищо бе, сега за това ще си каузата да умреш. Не, не, близо е, близо е. Я да им насам сега. Чакай го сега, е тъмън да ям. Стига си ял пъти, бе! Аз не мога разбера да си как винаги има безкрайно много стамина този човек. Нямам. Хапа, момчето. Айде бе! Това край няма! Пак ти бездъната пещера, брат. Дай сега като дойде някакъв гигант... Става ми все по и по-студено. Дай сега да се почина малко, че ще умрем. Имам ли някаква вода, бе? А, алкохол, моля? Не, не мога, фак. Що да не можеш алкохол? Е, не може да само алкохол. А, крейт! Въже и пари. Къде бе, къде ги взе? Ай тука. А той има два крейта. А как го отвори, бе? А това го чупим. Извинявам се. А ти мен ме удари. Опа. А, това е гигантско обаче. Не е толкова гигантско, колкото си мислиш. Просто е широко. И... Ходете по различни ли? Так е мал. Остана, бе. Е, нападна ни някаква изгад. Баба Юга! Баба Ит! Аз го шивам с палката, брат. Добре. Давай, режете. Така буквално я шокира и не можа да изрежа заради. Ето бе, аз се изрежа. Разфасовахме я направо. Чакай ти малко, тук да нещо. Ааа... Ей, защо не съм си го сложил това тук? Чувай, знаете ли, че ние май стигнахме до края на пещерата? Доспък. Какво е това? Ооо!
Аз стълк, ти са купи пейстичките. А, чакай, нещо да не сме изтървали само. Не мога бутна чера. Не, не сме. Добре. Еми, гледай как ме заебаха! Е, къде отиде ти, лабе? Той може ще напреде. Да, но проверях какво има наляво. Ей, виж каква хубава светлина пуснах. Да. Че е много. Като някакъв... Не бе, брат! Като някакъв футболен фен си. Червено свети така, че ЦСКА! ЦСКА! Не, бам. Бебе! Бебе, тъп. Скип. Бебе! Скип! Аз съм толкова, аз нямам стамена, не мога избягам. Играем на прескочи кобила. Не, но стамина, но стамина, гайз. По принцип, понеже тичаме в пещерата и накрая като стигам до битката, аз нямам стамина да се бия. И аз съм така, между другото. Абе, знаете ли, че май излизаме обаче? А аз не съм видял за това, а не сме видяли това, за което дойдохме. Епа, чакай, бе. Ние до никъде не сме. Ето бе, има наляво, ела, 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 пропуснах ти, има наляво. Върни се, Василе, верно има. Ко? Има наляво дупка. Тук може да е. Ау! Мостре, кривче ли ти, бе? Да слязах надолу. Защо? Много бебета! Да разгледам. Абе, брат. Оф, знаеш, кочай го метна това, че ми писна да го дарира. Така? Айде! Чакайте ме, ето ме. Умнете пътя само. Тихо, аз вече го забравих. Васей, изчакай, ма. Е, Васей, и нагоре има пак път, виж. Има и нагоре пак път. Моля. Та пещера огромна. Ето, тук също имаше завой. Олеле, и ся. Тук има лут просто. Добре. Тип-топ. А, лаптопа да го щупа. Да, щупи го. Дава част. Ми добре, тук май трябва да се потопим под водата обаче. Не бе, тата дойдоха, Василе. Карай клоц. Оп. Ох бе! Ох бе, почти ме убиха, давайте, айде, вървете. Как вървиш прав бе, брат? Просто гледам да вървам на по-високата част. Ох, аз съм се приготвил палката за всеки сопир. Е, вече си нямам представа къде искам. Тук е пълно с бебета на всяка. Не брат, ние да не се обиколихме, просто да се върнахме от където и до what the fuck. Не! А, о, има... ново място, ново място, има въже. Чакай, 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 мърдни са първо, изчакай. Ей, тука, а, има, вижте. Да, кука, кука за въже. Роб гън ни трябва. Не, дали, тука има в кутиите. О, охо, красота. Па, как го изпогаме? Роб гън сега. Еми... чакайте само. Ето, за това дойдохме. А, ето, намерих го в червената кутия. Да, роб гън, и сега? Нямам си пръста. Май трябва да се изстреляме по... Не, пъчка долу няма нищо. Остана ме, беби ли дойде ми? Как го използва това? Ами не знам, но аз се пребих. Това не е за... това е Василе за да вземеш айтем отдалече, не за да се метнеш с него. Не е вярно, май мога да се закачиш. Мяташ се. Май ето, за тавана! Планете се за тавана. Ма къде ми... аз не мога използвам. Дарале! Аз не мога използвам. И то се изтреса. А можеш също, това помага ти да слизаш, но не мога да се... Как да релудна, аз не мога да спом. Ар, трябва да имаш изстрели. А, така ли, аз си ги хабях до сега. Как, ти къде се хвана, бе, за тавана! За тавана, просто и се спуснах по лекичко и не съм... А, той се пусна по това! What, по зиплайна! Как се пусна? Е, бак си бълнярите. Ма то не даваше, бе, какво и бълняри? То не даваше преди. Знаеш какво това да говори, че мога да дърпам някой с него, ще го изпробвам. Не, ще свалиш хелт, на малко съм! Не ще си бе първи потърпиш. Стой да пи на хапче. Той тогава ще е монстра. Не, чакай да пи на... ох, мале, бах ти дългата пещера, маняк. Ай, че ще умрем. Трябва ми нещо за... че няма чиста минерална вода да си сипеш бутилка да си пиеш. От реката някакъв начин. Не знам, но ще излезем по тъмно, това е най-лошото. Ко ти пука, брат? Не мога да повярвам, че успяхме да го намерим. Дали сме? Ама... а ли трябва да намерим? Дап! Не, трябва опата също. Опатът е в друга пещера. А. Ето го изхода! Айде, вънка! Айде вън, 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 вън. Ау! Колко по-светло е... аха, не бавам се. Колко по-светло е... ето, нахабни си, нападат ни! Да! Ой, не, чакай, чакай! Оф, мога дърпам с това. Е, бати, безполезно. Ох, някой ме ръгна в... абе, те са енчантнат. Мале, те между другото са много.
А, не, не го ваншотвам. Доста са, доста са. Вижи как го боцкам с това. Ама е много бъгало, това е мега бъгало. Айде, давай, във сядка гърпа. Уби го, ма, не, не, монстра, пази се за тебе! Метнай се на всяка и около мене, аз нямам енергия. Варя палката. Чакай, монстра, чакай. Айде, с палката, бой му се. Ох, ама вие мене ме ръгате. И ти не минавай пред копия, бе, пич. Пак хапчета. Мисля, тук да сложа броня за всеки случай, защото едно ще е много злемай. Не, няма нужда. Аз не мисля да хабям. Искам да се направя торч. Тука. Ето изрод покрай нас мина. Добре, идва, ми... идва. А, аз добре, предлагам да се насочваме да към къщата, а? Да, да, ама... Аз къде? Мисля, че ще дойдем за опатата днес. Е, за опатата ни трябваше робгъна, за жалост. А той къде? А? Взехме го сега, това е робгън. Ами, тогава? Ако искате опатата другия път, защото сигурно ще е още да, един другия час. Път да имаш. Ами, добре, се го си. А къде е само 2 секунди да си взема... за палчите? Ох, чакай 2 секунди да... героя ми да мога да ходи, брат. 3 hours later. Я да видим какво има тук. А! Дупка. А друга мини пещера ли е? What is this? Да, някаква пещера, скрита обаче. Де искате да я видим за 2 секунди? А, не, не, това беше... А, също, аз ако не си лъжа, това е main entrance. Я да влезте за малко. Но мисля, че тук ще ни трябва ти карти. Лах, как ми лагна, като влезе. Охо, момчета! О. Гейт, какво стана сам? Я да видим какво има. О! Най-после нещо нормално. Лаборатория. Мръвни, бе! Добре. Тук може да си направим сейф, стрели има. О, я, правим сейф. Я? За всеки вижте случай. На лаптопа тук има... Охо, 390-ка. Има принтер, има... Принтер, моля го вземем принтера. Окей, цъкнах я на лаптопа, я. Задръжте. Сега принтирам някакъв лист, вот. 13%, 19%. What? 40-50. Стрели? Охо, колко много стрели, добре. Кой спринти? Стрели! Да, вот. А, мерси. Взимайте. Значи... Къде ги взимаш? Хай, брат, виж бе! То ти пише, има различни! Виж, може да, да спринтираме такова за вода. О, принтирам си такова за вода, да си го пълня. Ама, бутилка за вода ли? Къде ги принтираш, че стреля? Принтирай няколко принтера. Мора. Е, принтирай си, няма си хъбам моите мастила, амаха. Тук имам мръдни, бе! И вземаш всичко. Е, това е силата на 3D принтера. Готово. Чакай, е мръзни се, искам аз нищо да пусна. Е, всеки ще го принтира. Ари ме! Искате принтири ли направо да спим тука? Чакай, да... маска! Ще взема маска пак аз. Това маска? Абе, пич, дай да си... Абе, маска си принтира, дай, пусти да си... Абе, искам да съм модерен, бе, искам да съм модерен, но сте има на мира. Опа, гей, сега, бе, как да се сложа? Ама дай за мен, аз се пуснах с моя мастило, махай си. А как да се сложа сега? Не знам. Аз не знам, аз да не съм с нея, виж. Я, върни съм. А, ето, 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 гледай сега, опа! Държи ще врака, не се сложи. Е, чакай бе, сега ще сложи моя. Ти къв си грозен, скри се. А, така. Това е време на маска, ти не можеш да държиш по цялото време. Абе, тя е, не бе, слушай, тя да те предпазва от канибали, бе. А. Ого, не, разкари се монстър, принтира ли си я? Чакай, искам да принтирам такова. Какво е това, я чакай, спри да рефреш, ей. Принтирам си една за водичка и ви оставам да си правите каквото си искате. А! Тук има прокосмокачка на батерия, роботизирана. И сме като децата, които са виждали за първи път компютър през живота си. Ами, те само един. Да! Хайде се направим, а какво е това след? Парзалка, такова шейна. Аре си направим шейна. Аре, аре, пускай. Ама първо, първо маска, че аз нямам. Ама не да не ни свърши и мастилото. Аз имам доста мастил, май. Yeah. Аз не знам къде го пише мастилото, къде колко е. Yeah, аз не знам, аз го ползвам. Bon. Ето бе! Ехе, аз имам бая-бая. Айде, взимай към 2 литра и половина имам. Така, готово. Айде! Шейна, давай, пускай. Нещо, да, да. Ето, пускам. Айде. Айде. Що не ми дава? А, то тука ли бе? Ох, опа. Ама аз ще взема шейната.
Всеки искаш една според мене. Ахахаха, аз я платих! Е, всеки ще си направи пич, всички имаме мастил. Чакай, че трябва да го презаредя. Аз така мога да ти потърваш, че ти дам едни стотинки да си направиш. Готово! Та ще една... Всъщност, какво ще прави точно? Аз взема това Tech Mesh, между другото. Tech Mesh. Това не е ли просто... А, виж ли, тук има отзаде скрито. Едно... Кво е това, брат? Чейната? Пичове! О, бе, кво бе? Мама мия, много е модерно! Черватанин Хекс. А Васичи, откъде извадиш чейната? Ай, пак! Май не мога. Чината стила много. Няма повече, мога, ай... Натам не може, връщаме се. И тъй то, радвам се, че успяхме да открием принтера, вече си имаме шина, имаме електрическа палка и ропгън, който ще започнем да употребяваме следващия път. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай бай и до утре!